В периода 18-21 януари 2010 година в Белград се проведе 47-я конгрес на Международната хотелиерска и ресторантьорска асоциация. По време на конгреса Балканският алианс на хотелиерските асоциации официално връчи своите годишни награди. Гранд Хотел Велинград бе удостоен с авторитетното признание и награда за най-добър спа хотел на Балканите. Успехът на Гранд Хотел Велинград се дължи на целият екип и съпричастността му към нашата обща кауза да предоставим една много качествена услуга на нашите клиенти, също така и на мениджмънтът, който не спира да инвестира в неговото обучение. Отличието с престижна и авторитетна награда е международно признание за високото качество на услугите, които се предлагат в хотела. Гранд Хотел Велинград е открит през 2006 година. Намира се в спа столицата на Балканите Велинград. Той е с категория 4 звезди, разполага с 82 луксозни стаи и апартаменти. Спа център, разположен на площ от 1200 квадратни метра, където се предлагат уникални по рода си спа терапии. На разположение на гостите са и 4 басейна с топла минерална вода. Гранд Хотел Велинград разполага с конферентен блок от 3 зали, като най-голямата е с капацитет до 200 души. В хотела има ресторант с средиземноморска кухня и уютна механа, лоби-бар и бар-басейн. Гранд Хотел Велинград предлага на своите гости боулинг зала, изкушаващо забавление за възрастни и деца. Пиано-бар Луис носи качествено забавление в нощните часове за един прекрасен завършек на вечерта. През 2009 година хотелът бе удостоен с авторитетното признание за качество на Европейската спа асоциация. Сертификатът Europe Spa Wellness, който удостоверява, че притежателят му отговаря на всичките изисквания за ЕСПА. Бих искал да благодаря на нашите клиенти, които оценяват това, което ние сме постигнали и ще продължаваме да правим занапред.